Земята е подножие на Бога, небето е престол. Дърво децата води от земята на небето. До дървото мъж се приближава, отдалеко вдига празни ръце, да не го уплаши. А погледнеш ли на човека в страни, виждаш само секира. Дървото по градинаря се познава и всичко, което човек може да си спомни, е неговото бъдеще. Не всяка кал става да се сътвори човек, а само тази, която е прилепнала с обувките. Машина хляба опекла, устните заети са. Няма кого да попиташ: Господи, не ти ли е било тежко човека с ръце да слепваш? На всички мои предци земята е под ногтите. С какво ви привлече творчеството на Васил Слепчук? Най-напред ме привлече това, че той не живее в Киев, не е от най-шумните имена в украинската литература, а същевременно той е носител на най-високата литературна премия на името на Тарас Шевченко в Украйна. И неговото творчество се радва на огромен успех, и романите му, и стиховете му, и публицистиката му. Мисля, че неговите антивоенни романи са на европейско равнище. Поезията му също. Той е майстор и на класическия римуван стих, и на свободния стих. С какво ви впечатли украинския поет Васил Слепчук? Аз поначало покрай Димитър Христов и неговата съпруга, която е украинка, поетесата и преводачка Ана Багряна, имам интерес към украинската поезия. С цялото си сърце и душа, когато започнаха събитията на Майдана и борбата на украинците за свобода, за отхвърляне на агресията от техния съсед, се интересувам живо от съдбата на Украйна, на украинския народ и естествено на украинската литература, тъй като съм убеден, че не само Васил Слепчук, а много от творците, от интелигенцията украинската, естествено участват на дело или със слово, всеки с каквото може в тази борба, която продължава. Преводачът Димитър Христов е подбрал една стихосбирка, която е в свободен стих. Той пише, с Васил Слепчук пише свели в класически стих, от които аз не мога да добия кой знае какво представя, като не знам езика, нали. Но е много интересен поет и автор на свободен стих. Свободният стих е нещо много трудно. Малко хора си представят, че всъщност трябва да владееш много добре класически, за да пишеш свободен стих. И оказва се точно така. Той е много добър класическия стих, по думите на преводача Димитър Христов. Затова и свободният стих на Васил Слепчук е на много високо ниво. Тази стихосбирка "Крилатият мъж" представлява автобиографична книга в стихове, което е много интересно, като вид, просто като жанр. Стихотворението започва с рождението на поета и завършва с годините на зрелостта, когато той вече е бил много опит, житейски, социален, човешки, най-общо казано, и отправя, позволява си на основата на този свой човешки опит да дава някои съвети, да дава оценки. Българским читачам прізвище Васил Слепчук, напевно, нічого не говорить. Сподіваюся, що після виходу першої книжки поетичної болгарською мовою Василя Слепчука "Крилатий чоловік" трошки буде така можливість болгарській публіці, болгарським читачам познайомитися із творчістю Василя Слепчука. Але насправді ця книжка – це лише дуже маленька часточка його творчості, тому що насправді творчість Василя Слепчука, вона дуже розмаїта, дуже багата. І було би, звичайно, добре, якби в майбутньому була така можливість перекласти його романи болгарською мовою, інші його поетичні збірки. Хочу сказати, що Василь Слепчук є одним із моїх найулюбленіших сучасних українських авторів. Я знаю його творчість вже давно, завжди стежу за новинками, які виходять, за його новими романами. І
приємно, що його творчість виходить за межі України, бо вона того варта. Де ще може да се купи тази стихозбирка? Тази стихозбирка току-що излезе и предстои да бъде разпространявана не само на творчески срещи и промоции на книгата. Сега предстои в близките дни тя да бъде в книжарницата на агенция София Прес на улица Славянска в София, в български книжици, книжарницата на Кристал. Мисля, че и в магазина Сладки изкушения, където се продават украински бомбони и шоколади. И за сега мога да спомена тези места.